разполагало с капитал 25 000 лева, общината е подарила място за полудрум на местността Платото. Настоятелството му се е състояло от председател Димитър Манджуков, секретар касиер Пенчо Георгиев, двама войводи и трима членове. По всяка вероятност, образуваното през 1896 година колоездачно дружество просъществувало известно време и прекратило дейността си, за да се наложи наново да се образува през 1907 година. Една от целите му е била работа за повдигането и усъвършенстването на колоездачния спорт в града. Още тогава започват да се провеждат колоездачни състезания. По време на Балканската война, а също така и по време на Първата световна война, дейността на колоездачното дружество напълно замира поради пълната военна мобилизация. Една-две години след края на Първата световна война, дейността на колоездачното дружество постепенно се нормализира. Започва провеждането на състезания и колоездачното дружество буря закрепва. Колоездачен клуб Хемус 1896 е първоприемник и наследник на колоездачното дружество буря, с което се поставя началото на организираното спортно движение в града. Троян е единственият град в България, който е излъчил 4 победители в обиколката на България. Лайо Цочев 1963 година, Борис Бочев 1964 година, Бойко Ангелов 1986 година, Павел Шуманов 1992 година, 1997 година. През 1998 година Пламен Колев взе второ място, а през 1999 година Димитър Господинов и Ивайло Гавровски взеха съответно второ и трето място в това престижно международно състезание. През 2007 година трикратният победител Павел Шуманов спечели второ място. През 1992 година той взе второ място в обиколка на Румъния, а през 1998 взе трето място в обиколка на Словения. 2007 взе трето място в обиколка на Черна гора, а 2009 година спечели обиколка на Добруджа, Румъния и трето място в обиколка на Румъния. Аплодисменти! Владимир Кроев спечели обиколка на Македония през 2005 година и обиколка на Черна гора 2010 година. За второ място в обиколка на Черна гора, обиколка на Гърция през 2006 година и обиколка на България 2009 година. Ивайло Гавровски печели обиколка на Румъния 2005 година и обиколка на Турция 2007 година. Даниел Петров за второ място обиколка на Турция през 2002 година, а Атанас Костов взе трето място в обиколка на Румъния 2007 година. Троянското колоездене бележи най-големите си успехи след 1990 година, когато се утвърждава като един от най-силните клубове не само в България, но и на Балканите. От 1992 до 1999 година президентът на клуба е Цонка Карадочева. Известен спортен деятел в цяла България. Аплодисменти! От 1999 година до днес президент на клуба е Тодор Колев. Който от 1988 година е главен треньор на всички възрастови групи в клуба. Тодор Колев като треньор печели обиколка на България 6 пъти и 4 пъти негови състезатели заемат второ място в крайното класиране. Печели обиколка на Турция, обиколка на Румъния, обиколка на Гърция, на Черна гора, на Македония, обиколка на Стегенат, Румъния и други.
Четвърто място на световно първенство FIBA Швейцария, 2003 и 18-то място на световно първенство в Верона, Италия, 2004. Стотици медали от държавни шампионати и десетки от балкански първенства. 1999 година е назначен за старши треньор на юношеския национален отбор и остава на този пост до 2000-та година. От 2001 до 2012 година е треньор на мъжкия национален отбор на шосе. От 1992 до 1999 година е изпълнителен директор на поетачен бухия в 1896-та, а от 1999-та е президент на клуба. Аплодисменти още веднъж за него. Успехите на троянските колоездачи неведнъж са правили троянци горди. Днес, 120 години след основаването на първият колоездачен клуб, троянските състезатели показват отлични резултати и продължават да носят слава за клуба си и за град Троян. Както днес, така и утре, троянци и гости на общината ще имат удоволствието да станат част от състезанието по колоездене за купа Троян по повод честването на годишнината. И така, скъпи гости, удоволствие за мен и да представя официалните лица, които са тук сред нас тази вечер. Господин Иван Миховски, народен представител. Госпожа Донка Михайлова, кмет на град Троян. Господин Николай Тодоров, председател на Общински съвет, град Троян. Господин Ангел Ангелов, заместник кмет на град Троян. Госпожа Поля Димова, заместник кмет на град Троян. Господин Евгений Димитров, председател на Български колоездачен съюз. С голямо удоволствие давам думата на господин Тодор Колев, главен треньор и президент на колоездачен клуб Хемус 1896. Уважаеми гости, добър вечер и добре дошли на тържествата по случай 120 години колоездене в град Троян. Благодаря на всички вас, че се отзовахте на нашата покана. Благодаря ви, че през всичките тези години бяхте близо до нас, помагахте ни, бяхте диятели, някои големи спортисти, големи шампиони. Благодаря на всички вас, че ви имаше в последните 30 години и бяхме едно цяло. Надявам се и занапред да работим за развитие на колоезденето в град Троян и като цяло за развитие на българското колоездене. Искам да благодаря по-специално на всички победители в обиколка на България, господин Борис Бочев, който ни уважи. Господин Лайо Цочев. Господин Павел Шуманов, прекратен победител от Колоездачния клуб на България. Господин Бойко Ангелов. Господин Ивайло Габровски. Господин Владимир Коев. Господин Даниел Петров. Състезатели донесли забележителни успехи, слава и имидж на нашия клуб. Благодаря на госпожа Цонка Карадочева.
годините, които посвети на колоезденето в град Троян. Благодаря на всички хора, с които работих през годините, които ми помагаха, които бяха моралната ми опора. На бившия президент на Българския колоездачен съюз Венелин Хубенов. На бившия генерален секретар на Българския колоездачен съюз Цецо Чолаков. На бивши и настоящи ръководители на община Троян, които в много трудни моменти бяха винаги зад нас и които ни помагаха, които посрещаха вече 25 години поред Международната колоездачна обиколка на България. Благодаря на господин Марко Табаков, кмет на община Троян, на господин Дилян Енкин, кмет на община Троян, кмет на община Троян и на госпожа Донка Витайлова, кмет на община Троян. Благодаря и на сегашното ръководство на Българския колоездачен съюз, лицето на господин Евгений Димитров, на народния представител на господин Иван Миховски, който ни уважи тази вечер, и на всички хора допринесли, за да се случи всичко това тази вечер. Благодаря ви от сърце! А сега давам думата и на господин Евгений Димитров, председател на Български колоездачен съюз. Хора, свързани с спорта и с колоезденето, да пожелая на новото ръководство на Съюза, което спечели една много тежка битка, да работи за това колоезденето да се възражда в България. Ние в Троян сме хора, които обичаме колоезденето. Обичаме го заради Цонка, заради сегашния... заради Тошко, заради хора, които
предават любовта си на целия град. Искрено ви желая успех. Мога да ви уверя, че в следващите години Троян ще бъде гостоприемен град за колоездачната обиколка. Град, който да помогне развитието на спорта. Успех ви желая! Скъпи гости, тази вечер сме организирали и дарителска акция за развитие на детско и юношеската школа в град Троян. Би било чудесно да се обединим и чрез своя принос да подпомогнем развитието на този спорт. Ето тук, отляво, има една кутия поставена прикове. Както виждате, има и екипи от минали състезания за цвят. Ето хрумва ми една първа причина, която може да наречем повод да се включим в тази акция, тези екипи да се обновяват. И така, на края на вечерта, заедно ще проверим какво сме сторили, колко заедно ще помогнем за развитието на детско и юношеската школа в град Троян. Скъпи гости, искам да споделя с вас и удоволствието, че по-рано днес се запознах с една прекрасна госпожа, госпожа Попова, която сподели с мен суперлативи за господин Колев като член на Сдружението Комитет за въртиняване. Но аз бих искала да покажа тук при мен и тя директно да ви разкаже интересните факти, които по-рано разказва на мен. Добър вечер на всички. Искам да добавя към поредицата от исторически минали победи, нещо, което може би малко хора знаят, но си заслужава. Привилегия е да имате такъв колега като Тодор Колев. Той е член на нашето сдружение. И искам да съобщя тук пред всички, че 98-ма година негов състезател от клуба на Троян замина за Франция, за да се включи в един колоездачен клуб. Тогава някои хора проявиха така съмнение, как може ли пък ние да ги учим французски на колоездене. Може, защото Пламен Стоянов 2 години остана в екипа на Корвеесон и с своите победи той повиши категорията на този клуб. Не само това, ами след него замина и втори наш състезател, Димитров ли беше, да. Нещо друго, което е малко страни от колоездането, като наш член Тодор Колев на комитета, Тодор Колев пое един ангажимент. Нашите приятели от град Виньон-Осе на Франция често ни пращат покани от днес за вчера. Така получихме една покана за участие 2001 година в триатлон, който се организира с участие на техните побратимени градове от Северна Ирландия, Лимавади, от Португалия и от Троян и състезатели от техния град. Тогава Тодор Колев пое ангажимента и много бързо за този триатлон направи един екип, 2 каноисти, 1 бегач и 1 колоездач. И те се върнаха от Франция с купа. Те ми връчиха тая купа да остави нали, на председател на сдружение. Но считам, че нито аз, нито нашите колеги да имаме някаква заслуга за тази купа. Купата е лично заслуга на Тодор Колев. И искам да добавя към всички тези хубави неща тази вечер, че до Тодор Колев има една прекрасна дама, която без да е член на нашето сдружение, винаги сърдечно и всеотдайно ни помага. Цялата организация на прекрасната вечер да благодарим на Мария Гавриова.
на Тодор Колев. И така, честит празник, още веднъж казваме на всички присъстващи. Време е да вдигнем чашите за здраве. И аз ви поздравявам с първата песен от мен. Не няма, не си.
сърце.